Супер съм щастлив, че сме тук заедно. На мен се падна честта да говоря пред такава аудитория. И не знам какво да ти кажа, защото Иво Иванов, аз съм тук не защото съм някакъв глупак спортен журналист, който гостува често в Господари на ефира. Защото всъщност Иво Иванов е моят втори брат. Много се радвам, че това нещо е факт, че вие сте тук и че може да го поздравим за всички хубави неща, които сме направили лично. Първо съм изключително трогнат. Никога не съм очаквал през живота си, не съм очаквал, че ще има нещо такова, което да се дължи на моите думи. Те не са, според мен, аз никога не съм гледал на тях като нещо особено. Са просто думи подредени в изречения, истории, които по някакъв начин са ме развълнували, съдби, които съм открил, на които съм се натъкнал и съм си казал, че може би тези истории заслужават да бъдат разказани, да прелетят през океана и да намерят хора, на които биха били необходими. И явно, че такива хора има. Затова не успях да държа сълзите си, защото малко или повече човек изпраща тези истории в нищото и не знае дали действително ще стигнат до някъде. И е много трогателно и много осмислящо да видиш нещо такова и да разбереш, че действително е имало смисъл от това, което си правил, в което си вложил много от сърцето и душата си, без да знаеш дали ще има получател. В тази книжарница преди години попаднахме с кедъра и да гледаме плешивото куче. Плешивото куче тук. След което избягахме от училище и го гледахме пак. И може би на това място дължим поне 10-15 неизвинени отсъствия в училище. И друг въпрос беше чудо, че се измъкнахме от нашето средно образование с диплома в ръка с кедър, тъй като бяхме доста безотговорни ученици. Но всъщност даже е много интересно това, че нашия покоен директор, заместник директор Максим Бурханларски на легендарното 133-то училище имаше пророчески твърдения относно нас двамата и те бяха, че рано или късно ще свършим в затвора. За сега, слава Богу, те не са се сбъднали, но нищо не се знае, ние сме в средата на път. Ние оцеляхме средното образование, но още по-изненадващо, че средното образование оцеля след нас. Не знам как да изразя чувствата си в момента. Не искам да ви досаждам с дълги приказки, да чета от книгата. Очевидно е, че сте дошли тук. Всеки дошъл тук е дошъл, може би, защото поне една история от тези 73 истории в книгата ги е докоснала по същия начин, по който е докоснала и мен. Много от тези истории за мен имат терапевтичен ефект. Много от тях, повтарял съм го 1000 пъти, съм ги чел един единствен път. В момента, в който съм ги писал и не съм имал после сили да ги прочета, защото те за мен са били един вид терапия. Помогнали са ми да се справя с така турбулентни чувства, които са ме тормозили. И се надявам, че по някакъв начин тези истории са имали същия ефект върху вас. Аз се надявам да съм събудил чрез тях и нещо повече. Не само да дам информация, но и да провокирам независимо мислене и въображение и жажда за още знания. И също искам да благодаря на издателството Вакон и на Емил. Поеха много рискове и има много движещи се части в създаването на една книга. И е много трудно, не е лесен процес и на всички, които участваха в създаването на тази книга, на изумителната българска авторка и писателка Мира, която написа този незаслужен предговор за мен. И въобще много съм благодарен на всички хора, които са ме вдъхновили, на хората, които присъстват в книгата, но не са вече между нас. Понеже така е, че приказките се хвърлят на вятъра, както казва и нашето любимо парче Dustin the Wind. Ще похвърляме още малко приказки. Тук е професор Савинова, който може би ще ни каже няколко по-умни неща от тези, които ние винаги.
Не случайно в предаването на Липиев в студиото видях Иво без да го познавам и по изказа му, по сладката му реч, по хумора му и по познаването му на американския отбор, така детално рече, че това е само той. Това е такъв допинг за всички млади хора. Аз ги чета на всички мои студенти и се лишавам от кратките си мизерни минути учебни, които имам, за да им чета вашите текстове. И те се озаряват, те се облагородяват. Аз ги взривявам и това трябва да е тяхно настолно четиво, защото в тези книги, най-силното, освен вашия сладък, атрактивен език, вие сте обществен сърцевет. В тези книги човешкият дух, силата на човешкия дух е най-великото нещо. И аз искам моите студенти и всички млади хора предимно да имат тези книги, за да бъдат тяхна настолна светлина, настолна патеричка, която да им помага в тежки минути, в кризи, в обстоятелства непреодолими, да им помага да надмогнат себе си, да надиграят живота, да надиграят съдбата, както са вашите герои във вашите книги. Сте жив и здрав, продължавайте, пишете. Първо искам да ви кажа, че е страшно разсеян. Когато излиза, няма начин след 5 минути да не се върне. Майка му вече остава вратата отворена. По-детски е наивен и си мисли, че може да смени мисленето на хората. Иво в първо отделение, още от тогава се мъчи върху белия лист хартия. И една сутрин го гледам, се чуди върху този лист. Те беха първо отделение с кедър, ама кедъра тогава нямаше, кедъра беше кедърче малко. Гледам го Иво какво се чуди, взимам листа и вътре пише. Иво да се сети. И черта написал да се сети, ама не знае за какво да се сети. И до сега е така. Цял живот аз се борих и си мислех, че това е моят смисъл да стана, да си смена първото име да пише професор. След като се случи това, разбрах, че най-голем кеф ми е някой да ми каже здрасти, цар. Ама не и това. Най-големия кеф е да представят, че това е бащата ми. Преди да благодаря за прекрасната ви книга, за прекрасните истории, за всичко, което и ме разплаква и ме размива в книгата ви, искам да ви хвърля едно обвинение и на вас, и на вашия издател, за това, че вие сте на път да ме разорите. Защо? Защото в момента, в който разбрах за вашата книга, моята работа се намира точно над Хиликон на Стамболийски. Слязах веднага, купих книгата. На другия ден вече бях прочела повече от половината. Благодарих на Мира, намерих ви във Фейсбук. Обаче от този момент нататък аз при всеки повод на мой приятел аз купувах вашата книга. До момента съм купила 15 книги, сега ще купя 16 за моята приятелка, защото знам, че най-хубавият подарък може да бъде това вашите истории, вашите прекрасни думи, свързани в изречения, както вие сам се изразихте. Благодаря, че ви познавам. Сега ще дойда да ви прегърна и да свършим. Аз много благодаря на Иво. Много благодаря, че те има. Много благодаря, че с нас. Много благодаря, че избра нашето издателство да издадем книгата. Надявам се, че по-натам ще продължим след така и добре да работиме. Благодаря на Мариана, която е наистина много добре се изправила с... Благодаря на целия екип на Вакон, на нашия екип, защото наистина доста работа свършиха. Благодаря на Кедъра. Нямам думи. Неговите разказите на Иво просто няма как да се опишат. Сега. Аз не вярвам, че тези истории се дължат на мене. Те се дължат на личностите, за които разказвам, и на събитията. Те са толкова изумителни и толкова
великолепни, че се саморазказват тези истории. И аз си мисля също така, че ние всички тук, вие сте дошли тук, защото ние по един или друг начин сме съмишленици. И функционираме в една и съща честота. Виждаме живота малко или повече по един и същи начин. Щом ви е докоснала една от тези истории, по начина, по който е докоснала мен, значи ние си приличаме по нещо. И аз си мисля, че вие всички сте творчески личности, тук, които сте. Вярно, аз съм написал тези истории, събрал съм ги, компилирал съм ги в книга, обаче истината е, че аз вярвам, че всеки един от вас има книга в себе си. Може би книга, може би някаква великолепно произведение на изкуството, картина, може да е песен или красива поезия или някакъв стих, но аз вярвам, че рано или късно всеки един от вас ще напише и ще създаде своето творение, или може би вече сте го създали и ще създадете следващото си творение. Но аз вярвам, че вие всички тук сте хора на изкуството и творчески личности. Имате въображение, вдъхновение и добри души, и будни съзнания, и отворени съзнания. И аз очаквам да чета вашите книги един ден. Това е, което искам. Иво пишеше знаменити писма, които аз между другото пазя и някой ден ще го рекетирам с тях. И се събираха всичките мои приятели от казармата, за да им ги чета. Ако щете, вярвайте, но беше точно така. Има ли писмо от Ивчо? Има. Айде, пуф! И четяхме. Така че това е нещо, което е било вътре и сега просто излиза на бял свят и да се надяваме всички, че ще продължава да излиза, за да се събираме все повече и повече. Водевила свършва и го продължава да раздава автографи долу и така че много ви благодаря още за всичко, че Аре, девойки, за да такова да разкурваме сега, да слизаме долу. Нито не си толкова дълго. Извините, аз да се предреда. Можеш да направите. Ще бъде там.